Здравейте, машинки, аз съм Impossible Play. Днес сме с кой? Днес сме с Kill My Style. Може да знаете от миналите клипове, преди 8 години. Бях известен с уменията си на Дариус, сега ще пробвам малко сапорт. Между другото има един клип на CS1.6, което смисъл останал като чернома, не съм го качил. Брата толкова много смях е там, вчера си го пусна да го гледам, не знам, защо не съм качил. Може би този клип ще да е пролома такава. Не знам обаче, чай тук да накаже момчето, или той да накаже нас. Ако и отбора бе, защо може ние да накажем? Не. Не назад. О, той джунгъл го няма. Охо. Ма виж как бързо идва козичката, нали? Я. Да се оправя. Не бе, човек, смисъл, нито Йоне дойде, нито джунглера, какво стане? Аз даже няма бекна така. 5 го утилизира. Не съм аз. Аз съм 15. Ти си от First Strike. Не, Иване, не бе. Не, човек. Ще реве после. Да реве, бе. Ще ревеш като те убият, нали? Дяволото и нещо да дойдат миньоните, яйде. Дойдоха ми. Окей, Кейт, you don't want gank, I guess. Я пиши, нали, че ти му помогна тази тъпа ли, бе, брат? Са. Ай, шо да ти. Трябваше да напиша, окей, ганк ми. Само мене ще ганкваш, Кейт ли няма ганкваш. Постари, където ми взе флаш. Кой ти взе флаша? Опа. На трето ниво ми да плава, спай се то тогава сме... Ако смеш на Близкранг. Знам, че ти е фетиш, опитай се само. 6 ниво ще се отпочай са, почти не. Тестваме водата. Като се спусне, ето отбягаме. Близкранг. Се забърза и не скочва. Но той няма второ ниво. Сега че може да се забърза. Не, по-скоро се отключва ето, ако му питаш мен. Човек, от кога не съм играл в Близкранг, толкова се играе в Близкранг, човек. Смятам, че е това. О, да. Ще е забавно. Близкранг треш, брат. Аз не му играх точно. Сега. Чай са, тествам и как дойде. Опа! Добре. Занимай аз като фарма. По принцип в един идеален свят аз трябва ги зомвам от фарма, ама то с малко ме е страх. Хубаво, че е Близкранг към Близкранг. Ей, как не влеем в капана? Той го дължа без ексте. Виявам свидетели. Всичките 5 човека. Поне 10 ще направим. Така. Я. Толкова. Ти Е. видя ли какво направи този маняк, бе, брат ми? Иде, аз. Плейк. И го наказахме. Брат, чай, че такова свикам, тя са слаби. Облегнах се са слаби. Те са слаби, ама. Охо! Брат ми, you're the man that meet the carry. Пусни го Не, просто като такова, като снимаме човек, аз вземам килове. Това е фетиш. Не. Виж ми да, брат. Ето само, някакви животни. Какво правите ви, брат? О, майко.
Добре. Блицкранка изле и бах плеера. Ето го направи толкова сбавно, че беше даже смешно. Да, бе, аз даже не очаквах, че ще го направя. Аз за това и не реагирах изобщо, брат. Мене, трябваше да се остави и да го бях видял. Да го направи. С опича си изразходва там. Лошо е. Опа. Къде е моето? Аз го оцелих. Човек, аз го хвърлих и тъй колко да хвърля. Не, ти не го оцеля. Той е забавно. Може. Чакай, че са такова. Това ни е момент на Silver Pitch 50 точно нещо такова. И това ще е серия да се върнем обратно в World. Нали, по принципно не е това идеята, да се снимат такива видеа, но няма как не ще се надъхаме с това на това. Те ще трябва да направим по този начин. Това е схемата. Чул май, става извиня. Да. Не е като името ми да не е Иван. Аз съм впечатлен. Май, аз нямам да И те нямат между другото. Да. Опа, това има 6. Now I has been slain. Of course. Не. Време е. Май е безкрайно. Опа. Брат, не може да е толкова слънце към месец. Смисъл, лежи това. Добре, че хората не знаят каква е минута, бе. Човек, култваш, че не са... добре. Тя ли как това? Той е хелна и всичко. Заглавието на клипа трябва да бъде Буливаме Силвър. Хубаво, че няма да видят новата игра, как Буливаме Харас. Имаш от газа в устата да не се тука аромата, Някаква такъв. Так се беше станал, че аз съм се точно. Той ще даже да му убием. Ще аз се посмея. Тя ще не ме фърват, те са сълзи. Мах се. Абе искам стако да правим. Кръв искам да вземам. Виж, тук на той бе излежа. Брат, аз ще да се рена. Смисъл, ще изляза. Ето мене май иска да прави. А не? Той просто тека. Да фърля наоколо да види. Как се цинци не мучи. Добре, това ще дава. Брат, Кейтлин, защо се направили толкова бавна? Той е нереалистично, брат. Сега аз съм по-бавен от... Миньон, бе, брат! Аз съм бавен точно колкото меле миньоните, вече. Ние ще се състезаем с тях, кой ще им първи, те ще ме пият. Опа. Наистина ренди. Пак му? Я? Къде сте? Стари как? Брат ми, дария сапорт, мадафака. Я го панил. Да го забавяш, стане. Аз как се утнах по вкулата? Смисъл, той не сме силари. Няма го види. Опа. Това дощ няма го види никъде силар, а? Доказателството е факта, че аз не го дължа.
Айде, приятел. Ела. То се отказа. Айде, тарикат. Не знаеш, че капитана пуска корва последно. Ела тук. Трябва да му ще идва. Охо, как ме дръпна това. Даже няма му убият, майко. Тихо малко. Там пробвам да бъде. Брат, дай фани го теб. Добре, няма фаш. Тук изнагляваме много Абе, бава само майка. Теж. Той Тролва до за теб конт. умрат. Аз съм сигурен, брат, помога това. Викаш. Силвъра джунгъл няма. За нашата няма. Аз пак взех асистенция, брат. Oh yeah. Motherfucker. За нашата няма джанглър. За тяхната не знае. Трябва да спрям се лига. Дай сте рота. Да е притупил. Аз гледам. Абе, ще се опита. Да, аз ще напомня даже. Защото? Се опитам там да ударя на раун. Дай, бе. Да се катеса от стационето. Това съм честен. Брат, не е много файн в момента, ама оставиш само на бот. В смисъл, аз ако имаш твоите килове, оста има. Ама... Я виж. Братко, сам си срещу това. Охо. Иди. Да, скоро. Аре, колко време му държи сялата на това, брат, пак ти помяра. Дай пентакил, бе! Ето си. Бейтни го. Бейте. Айде. Пентака на топа. И после да не кажеш, че така само ти взем кило. Аз нищо не съм ти казал. Казах ли ти нещо къде киловете? Къде киловете? Не, къде киловете ти? Я виж без крак, къде ми пентака? Напишал пентака. Добре, тук ни е... Тук ни е овцата. Знаеш това? Не? Той какви работи право. Ебахите дура. Века се навърхал. Чай. Как ме игнай това? Желаят на колега. Мой да ма вземат. Върнах се единствено и само. Такова, че... Ми е стъпал в капанчето. Брат ми, не мога да сме само най-добри. Трябва да правим играта интерес. Трябва да си кажат хората да загубят. Щехме забрали. Брат, къде ставаш ето и го финалната игра да им покажа? Не знам дали забеляваш, но много съм на близкранг бих лутнал, няма да умре. Трябва да. Все пак не знам, може да са подкарали с работа. Почна. Окей. Много си хареса. Много си хареса. Майка... Дето? Той го си. И хел няма да и. Много тъжно. Охо. И ult няма е зрела. Аре бе брат, пари го един път, точки ран. Еба ми майката. Аз съм ти го сега, не кажеш нищо. Как е игра там се? Малко да се. Окей, not that bad. Я кажу пак? It's not that bad, bro. Взех къстинче за безкрас. Наша хуй търси. Това е съвестта. Даже е външна група.
Повече или по-малко? Не, 2 за 2, ама аз взех 2 стил. Аз съм. Аз взех 2 кила. Ти, аз съм. Да се една много кила в отбор. Let us push. Yok mu? Кратко за тъпство. Защото трябва да има дадено ниво на интелект, за да разбере. Я ви ме лита ретро. Опа. Както виждате, такива доджове в силвара няма. Едва са такова са натилик, не знаеш наред. Да покажем, че сме силвари. Да не си казват хората нещо. Да изтрим всяко съмнение. Охо. Играем с крак. Брат! Питя, ама! Плаш! Чудо! Това играят. Ехе! Много тъжно. Плаш, кю, добре ли, абат? Let us push mid or feed you soon, пише па то воли бе. Това изобщо не интересува. Популярният ми чоп, то се е разписал. Руската мечка. Оя? Хочеш си приятел, нищо. Следващия път. Руската мечка е. Той не мога да го настигне. Ще го настигне сега. Това ще ми свърши дяла. Сега ме ланшот. 40 секунди няма. Махнете го малко този филм. Малко повече рейндж. Най-блицата. Част от себе. О, близкранче, ела. Тия плеве няма ги виж никъде. О, е зрела half HP с едно аутоатаче, видя ли бе, брат? Май. Да, аз съм дебел, ма. И ти така... Какво така правиш, бе, брат? Той е утна тук на къса се. С една аутоатака. Обаче аз с маната ми... Той влият на брат. Брат, ако на мене маната ми свършва, кисията почва ми тежи. Заря се ще утна. Още един път. Още един път. Пилнах сама. Check bear. Bad farming. Топ лапва, бе. Не знам да ти кажа, честно май не искам да знам. Воли бе на... Яла, грозен. Въпросът е Malignance или директно зоне? По-скоро зоне. Зоне, брат. Малко е късно за Malignance. Кейк, бе. О, той кейк, брат. Как обидеш и кейшите, бе? Кой им пише? Добре, той Йоня, разбира ли, че не трябва да сме на един лейн и два? Явно не. Наистина искам да го разбера. Ама той пече едно 6, бе, брат. Какво да разбирам момчето, бе, брат? Той вчера се научва да говори аго. Аз питам дали разбера. За чехите аз така ти отговоря. Казваш им, че немската бира е по-добра. И те ляга. Виж, я сот, правят теми, не правят теми,
Абе, какво няма? Няма. Колега? Тук ще го оставяме. Пента ли ще правим, бе? Добре, ще го убием ли всички тази? Ще споделим киловете това, няма пента. Ти няма направиш пента, аз няма направя пента, то даже не го има. Това не вземеш майката си. Бат ми е така да стават кейти на всека игра и гледай какво се случи. Май най-баван е чемпион на бота. Добро се разбира. Приятел. Заела кул нямаме да се набера. Не знам обаче. Такива доджове, дами и господа, няма къде да видите освен в Силвър. Кирах се, какво да има. Брат, не трябва да дават пари. Вярно. Виж сега, това е тактиката. Това са тактики, които не работят извън Силвър, обаче трябва да ги знаете. Ако биете прекалено много, тъй като вашия отбор има шанс са така много близки до животинките, трябва да вземете пари от някъде. Но вие го убивате, те спират да дадат пари. Ето ви решението. Умирате няколко пъти, давате им, нали, съответно голда, ресетват си голда, убивате ги пак и керите играта. Брат, казах му на то, ще немската не бъде по-хубава. Ще си легне, бе? Зато. Но, стара бърна изда без. Той има най-лошата бира, между другото, в цяла чита. Най-ефтината. Или поне една от най-ефтината. Виж тя марно без не бера на това. Yes, is good. То се от младсинствата. То се от младсинствата, човек. Аз го знам. То се от младсинствата. Или от Староберно града, или от младсинствата. Добре, това няма стена. Как е това? Брат, не знам как ме фана този ясно. Наистина. Добре, тази Киндред ще дойде един път да утне, бе, брат. Та с нас. Добре, отбора си. Report all top, please. Що? Аз имах зона, между другото. Редегаз. Редегаз is bad. Кой е Редегазо? Радегаз те бира. И за кой е лошо? Не, ето една от някои. Рани? A true professional is always aware of her surroundings. Брат, ти не пиеш. Това той не го знае. Много бърна. Ай, чех. I much prefer this to desk duty. I will not tolerate. Аля, така е, брат. Брат, играта е прекалено лесна. Чай си пише тук малко. Легере, кажа, че играта е прекалено лесна и ми спря тук. I must always be 3 steps ahead. Така. Брат, Само да знаят за теб. Така, точно, играта е много лесна и просто лесна се знаеш. Аре, бе, то за втори път мога това отказ съм дошъл, бе. Ей, това за теб. Не го искаш. Искаш другото. Чай, тя прави барона сама. Не е смисъл прави, не че го прави, смисъл че го прави, но опитва се да прави барон сама. Брат, как ме уби тази атака, бе, брат, килти си, бе. Добре, препробваме на бомба. Изрела се наяде.
Аз се опитвам да държа фронта, ама Брат, те кога са върнали сложи в играта? е удобно. Брат, приятел, трябва да имаше се един. да просвите и ще тръгнем, брат. Нашето ино не е пацифист. Той не иска се, той е рицарчество, той не се бие с така толкова слаби. Не, брат, Толкова- той е болен от някакви болести. Не обиждай човека сега. Толкова му и толкова си може. Въпросът е Blackfire Touch или има Legends. Back on the case. And Black this Fire time Touch. I will not fail. Но клип така лесно ни е сила. Не, боливаме сигурно. Непобедимите епизод 1. Не сме непобедимите, защото никой не губи. Особено не миналата игра. Не губим, защото ни качваме клиповете. Виж сега, както имаш, не случайно снимаха непобедимите в България. В смисъл, непобедимите 3 ли снимаха в България. I'll have this finished. Заради нас дойдоха, ама не можаха да намеря. Ого. Виж това, брат, то всеки от път. Не знам, а наистина, дай си чакаме отборица, че отборчето сладко малко. I love a good chase. Чакам. Човек не спря да бъде. Чакам още не знае, да вземам камъни. Hot Какво on the правиш там? trail. Ми дебна, ама май мен ще ме дебнат. Дебнеш да ебнеш ли? Стараем се. Да, ама дебнеш мене. Защото... Няма че. Time is common. Logic is rare. The heart of Piltover is its people. Ого. Добре, тук няма страна. О, не, трябва да кажа с първа страна. The Lord bends the knee. Тук ще го направим, няма мисля. Брат, от всички ти как фана мен? И как все пак го убиш? Трябва да изпълня. Човек, как Да, не от всички ми фана мен това нещо, бе? Я им Не вече. знам. Топ диф. Енвайте. Да, колега да знаеш топ дифа между. Не се объркаш нещо. Не се объркаш, да, добре. Не ме е слушал, но аз съм 29. Аз съм мисля, че 17. Да не кажете, че не съм се купил. Аз съм 13. Savor life's frozen path. Видиш? Непобедимите епизод 1, точно по този начин. Само да видим колко е дал. Понеже доста голям устрик направихме с Иванчо. Не, ние не губим. Не губим. Това са други хора. Други хора не играят акаунта да не го свалят така просто. Ние не го... Опа. Чакай, 26 лупа. Айде до следващия път.